Здравейте, аз съм Митко и съм създател и арт-директор на проекта Златната ябълка. Здравейте, аз съм Ели и съм продуцент на проекта. Вече над 3 години целият ни екип работи по Златната ябълка абсолютно на доброволни начала и без абсолютно никакво финансиране. За да можем да продължим работа по проекта и да превърнем Златната ябълка в реалност, имаме нужда от вашата помощ. Идеята ни е в рамките на 10 дни от пускането на трейлърът в интернет да достигнем до максимален брой хора из целия свят. Затова споделяйте, харесвайте клипчето, пратете го на ваши приятели, роднини, познати, колеги от България и от чужбина. По този начин ще успеем да докажем на потенциални дистрибуторски и продуцентски компании, че хората искат да гледат един такъв сериал и съответно бихме могли да намерим финансиране. Ако искате, можете да ни подкрепите и в Kickstarter кампанията ни, за която ще намерите линк някъде около това видео. Благодарим ви за подкрепата! Благодаря!